Първо към господин Блоков, оценката му за днешния матч. Един много така комплициран матч, който знаехме, че няма да е лесен. След като победихме 2-0 в Пловдив, Локомотив няма какво да губи, макар и с много нови състезатели, които додаха днес тук. Все пак това са част от футболния кадър на Локомотив, са добри футболисти. През първото по време беше тактическо наотлъгване, с много единоборства, с по-малко футбол. И разбира се, най-важно, че моите футболисти разбраха и оцениха това, което им казахме преди матча. Има много примери в футбола, когато леко смъкнеш тонуса, не можеш да го качиш до 90-та минута. Но той не се случи при нас. Затова за мен моето заключение е, че моите футболисти обичат футбола и уважават тренерското ръководство. Така трябва да бъде, защото са професионалисти. Продължаваме напред с едно второ перфектно полувреме, с много емоции, много така спектакъл на зеления терен. Мисля, че феновете ще бъдат доволни. Направете въпроси. Какво успяхте наистина да спечелите и двата мача срещу Плодиш? И първия за 2-0, днес 1-0. Доста убедителен успех, силен спектакъл. Най-важното, че не допуснахме голови. Това означава, че играем добре и организирано в защита. Другото, което успяхме да спечелим, в Пловдив, разбира се, имаме малко късмет, но тук са с търпение. Търпение и абсолютно топ мотивация, която не липсваше на отбор. И с голямо търпение видях първото по време, не беше толкова добре, не изглеждаше толкова добре, но организирано. Второто по време вече, особено след гола, нещата се оправиха и ние имахме и още положение, което можехме да вкараме. Очаквате ли по-голяма съпротива от позитивния резултат за тях с първият бой? Мисля, такъв повечето хора очаквало Пловдив да се хвърли от първата минута в предната. Еми, виж сега, те се опитаха да се хвърлят, но ние, както много вече знаят в България, ние играем футбол не само в средата и напред, а и отзад. Така че на тях им направихме трудна задачата, защото ако са дойдат на всяка цена на 100% се фърлят, се оголят отзади, така че мисля, че футболистите го разбраха и го направиха перфектно това тактическо указание и беше трудно за Локомотив да направи, даже по едно време играеха човек за човек на по целия терен и въпреки това не се случваха нещата. Има такива матчови, хубавото и за нас, пак казвам, че успяхме да бъдем в едно състояние, което можахме да отговорим на реакцията на Локомотив. След малко започва другият бой, от който ще се реши вашия съперник, някакви предпочитания? Не знам какво да ви кажа, долу ме питаха също. За мен няма значение с кого ще играя. Притеснявам факта, че ако се падна със Славия, имам 4 победи срещу тях. Нали, също не е толкова комфортно, защото че къде тези 4 победи сега няма да трябва да паднеш. Ако се падна с Ботев, Враца, са твърди кора в отбор. С тях един път паднахме, един път бихме, 2 равни направихме. Така че те като на хартия Ботев, Враца са ни по-тежки от Славия, но в действителност и реалност няма никакво значение. И се готвим, след като разберем кой е противника, за всеки един от двата. За финал не мога да ви попитам днес. Няма какво да кажа по тая тема. Аз, когато сте ме питали, съм казвал, промени за сега няма. Благодаря ви. Благодаря.